Sheikh Martin. Sheikh. These are original clothes. We'll get it. Yeah. You? Germany? Yeah. Austria. Greece. I not understand English. Greek, understand? Of course. Bulgarian? And Arabic. Just Arabic. Ще да кажа на уважаеми зрители да ви кажа, значи хванахме си баш далаверка тук в Дубай, в Абу Даби. Значи плащаш, колко платихме бе? Колко дирхама дадохме? Значи за 360 дирхама идват, ви взимат от хотела с мега яка джипка, Тойота някаква си, като на бат Бойко Борисов. Нещо подобно беше, мисля, че също тражи, арабска работа. Взимат ви от хотела, но там яко по пустинята Джагарамагара, ще видите в видеото. След това ви карат да поядате малко камили, внимавайте, ритът, даже някои хапят, без майтап. След което ви правят една супер яка програма, тук кючеци, мючеци и мега яко ядене. Абе, заслужава си. 360 дирхама, това са някъде към 160 лева за двама. Мега яко, ако идвате към Абу Даби, ще оставя и координати, нали, на човека, който се занимава с тия неща, и много поздрави да му пратите. Супер, шейх! Супер! Абу Даби! Mr. 3 hours fitness diets emotions and love.